В София на игрище Юнак се състояха борби в греко-римски и свободен стил между най-добрите наши борци. Състезанието буди голям интерес и посещението е отлично. На ринга са борци от полусредна категория, а борбата е греко-римски стил. Борческият спорт е наша национална проява и затова ние имаме много добри борци, прославили името на България в чужбина. Тази двойка е от полутежката категория, но стилът е пак греко-рим. Всеки от двамата борци е длъжен да долепи на пода за 3 секунди време плещите на противника. Само така може да извоюва победата.